Така. Внимателно, внимателно. Не в ученицата, е така по косичката. Мале. Внимавай. Да. Браво. Оле, милата. Играем малко грубовато накрая, май за да става. Се оплаши, милата. Тя се оплаши, няма страшно. Тя пак, че толкова му издържа. Ще ти дава играчка. Да, тратанца. Айде малко на бебето, айде сега малко на тебе. Хайде, направете нещо интересно. Анджи, кажи нещо. Кажи нещо, Анджи. Хубав ли е апарата, да? Черен има голямо око. И ти да ни останеш назад, нали?